Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Марио Гаврилов. Енергетика и държавна подкрепа за бизнеса, това са темите ни днес. Вижте с кого ще ги обсъждаме. За една година токът на борсата поскъпна почти двойно. До края на месеца всички бизнес абонати трябва да имат договор с търговец на ток. Виктор Минчев от Асоциация Свободен енергиен пазар. Новите мерки на правителството в подкрепа на бизнеса. Анализ на Румен Галабинов. Цени на тока, наближаващия краен срок за бизнес абонатите да сключат договор с търговец на ток, състояние и перспективи пред българската енергетика. Това са темите, по които очакваме анализа на Виктор Минчев. Той представлява Асоциация Свободен енергиен пазар. Доста обширни и сложни теми и за това да започваме. Здравейте, господин Минчев. Здравейте, господин Гаврилов. Благодаря за поканата. Господин Минчев, както казах и в анонса, аз без да съм специалист в този пазар, ми направи впечатление, че на борсата за електричество електроенергията се е покачила поне два пъти в сравнение с една година назад. Да ви помоля да коментирате този факт и на какво се дължи това покачване на цената на енергията. Това даже не е два пъти, а е три пъти спрямо цените, които бяха миналата година. Това е безпрецедентно, рекордно, скандално и най-накрая всички ще ни удари в джоба. Днеска дори когато гледах цените, видях, че цената е достигнала 250 лева на мегаватт час цена на едро. Сравнение... Да, ще помоля колегите да покажат на екрана. Сравнение с миналата година, тогава мисля, че цените бяха около 80-90 лева по това време. Просто това е абсолютно безпрецедентно. И това е пример за лошата либерализация, ако мога да я нарека. Лоша в смисъл така и недоправената, така и неуправената, както трябва, либерализация в България. Тази цена е функция от така изкуствени недостизи, които се случват на пазара на едро. Един от основните двигатели за точно това, което се случва в момента, е това, че предното правителство силно се опитваше да демонстрира някакви действия около либерализацията на пазара и заради това нещо се натискаше да се направи свързване, тъй наречен къплинг, с съседните нам пазари. Говорим за Румъния и за Гърция. Това по принцип е хубаво. Лошото е начин, по който се направи. Много избързаха с връзването ни с пазара с гърците, преди да сме си оправили връзката с пазара, който за нас е по-интересен и е с доста по-голяма ликвидност, т.е. просто защото е по-голям, това е румънския пазар. Заради което в момента се случи тази голяма инверсия в предлагането на енергия тук при нас и това, което е при гърците. Гърците в момента имат извънредно положение в енергетиката, дотолкова, че те официално излязаха с такъв указ или там каквото се казва и административно си затвориха те границите за износ на електроенергия от Гърция. Съответно пък ние не взехме превантивни мерки да се изолираме от този голям недостиг и ние в момента сме донори основно на гръцкия пазар. Ако предното правителство и въобще ако целият маркет къплинг беше изчакал 3 месеца за да станем връзката с Румъния, това нещо, вероятно, нямаше да го наблюдаваме на нашия пазар. И това е нещо, за което ние неведнъж сме говорили, неведнъж сме предупреждавали, че точно такова нещо ще се случи и ето в момента това се случва. Просто, трябваше да бъдат внимателно подбрани моментите за стъпките в либерализацията. И това е само една от т.е. в момента това е основната причина, но това е само една от причините за всички такива проблеми, които се случват в българския енергиен пазар. Другата е тежките неравномерности в производството и конкретно в БЕХ и Маришкия комплекс. След малко ще говорим за тези проблеми, но понеже това не е първо такова пиково поскъпване, имало и други случаи, индустрията много често се оплаквала.
Бихте ли ни обяснили как това шоково поскъпване на пазара на дребно се пренася на пазара на дребно, на едро, прощавайте, се пренася на пазара на дребно в сметките на крайните потребители? Може ли да очакваме, че и сметките, които плащаме към електроразпределителните дружества, ще скочат в три пъти, да кажем, колкото е скочила цената на едро? Да, можем. Господин Гаврилов, ако вие си погледнете вашата сметка от вашето ЕРП или там... Тя, между другото, не е много лесна за разбиране от човек, който няма така специален интерес. Ще видите няколко реда. Първите един-два реда са снабдяване, което е всъщност цената, която директно зависи от тази цена, която е тук. Другите два-три реда са пренос, което е таксите за преноса през електроразпределителните предприятия. И ще имате там акциз или задължения към обществото, като допълнителни такси и данъци върху цялостната цена, която плащат. Ако погледнете внимателно сметката, в момента реда ви в фактурата за самото снабдяване е горе-долу половината от стойността на сметката. Тоест, половината от стойността на сметката ви сега ще се дигне тройно, което практически ще означава удвояване на вашата сметка. Между другото, това и в момента се случва. 1 юли е много специална дата в енергетиката, защото това е началото на новия ценови период. Всяка година КЕВР на 1 юли излиза с решения за какви да бъдат цените в енергетиката за следващата година, което обикновено е период на предоговаряне цялостно на договорите в енергетиката и заради което в момента моите приятели, личните ми приятели, ми звънят по телефона и ме питат: Викторе, Боже Господи, какво да правиме? Защото изведнъж ни дигнаха сметките за двойно и тройно. И това са напълно нормални хора, мои приятели, които са, да кажем, с малко магазинче или фризьорски салон или нещо такова. Изведнъж при тях идва един голям шок, където търговеца, който им продава тока, изведнъж казва: за нас има стопанска непоносимост и трябва спешно да сме има цените. Между другото, във връзка с този 1 юли, днес има изявление на председателя на КЕВР след общественото обсъждане на цените на природния газ, който оповестява, че природния газ ще поскъпне с повече от предварително очакваните 4%. Освен това, ще има драстично увеличение на цената на парното и на топлата вода. Може ли да очаквам, понеже много често сме говорили напоследък в това студио за настъпваща инфлация, може ли да очакваме, че енергийните цени в България ще бъдат някакъв допълнителен детонатор, допълнителен стимул за инфлацията у нас? Дали ще доведат до някаква голяма инфлация, като това, което познаваме от миналото, това не мога да кажа, времето ще покаже, но със сигурност ще се отрази на всички ни. Енергията е основна суровина за производство на страшно много продукти, които ние в ежедневието си използваме. И при положение, че цената на електроенергията в момента се е дигнала три пъти за всякакво производство, това неминуемо ще има увеличение на цените по супермаркетите и въобще по пазарите, които неща, които ползваме всеки ден. Между другото, като споменахте вашите лични приятели с бизнес, за целия бизнес в България, 30 юни беше крайният срок за сключване на договор с търговец на ток. А до 10 юни са може да се подават заявление и нещо подобно. Т.е. вече който поръчал. Да ни обясните, имате ли представа, тъй като вие сте изграждал платформата на КЕВР, на която се избира търговец за ток, имате ли представа как върви като процент от бизнеса, приблизително горе-долу, онези, които са избрали вече търговец за ток, и имат ли някакъв полезен ход онези, които са пропуснали тези крайни срокове? Да, благодаря така, че споменахте, че съм изграждал платформата за ток. Известен съм с това, че съм IT специализиран в енергетиката. Голяма част от IT системите в енергетиката съм ги писал и правил аз с моя екип през годините. И просто платформата за ток е една от всичките системи, които сме правили. Но начинът, по който се случи целият процес на либерализация на пазара и това шоково прехвърляне на всички юридически лица задължително на либерализирания пазар, се случи без достатъчно прозрачност, без достатъчно пропаганда, ако щете, от правителството, т.е. миналото правителство, което да каже: айде хора, вижте, има промяна, сега трябва да се преориентирате. Това е само един от малкото примери, т.е. от множеството примери, които
нагледяват как либерализацията в България от години се прави малко на парче и без видимост, прозрачност и така, че хората наистина да разберат как това ги засяга. Доколкото знам, около 25-30% от юридическите лица в България все още не са се прехвърлили на свободния пазар на ток. Т.е. има страшно много хора, които все още не са чули изобщо, че има либерализиран пазар или че на 1 юли задължително ще бъдат прехвърлени не просто служебно на търговец, защото това се случи миналата година, а сега ще бъдат изхвърлени на тъй наречения доставчик последна инстанция, което е доста страшно по принцип, защото там цените са доста по-високи. Но въпреки, че не са се ориентирали, въпреки, че така, вече няма КЕВР, който да ги пази от усмотрението на един или друг за каква цена ще му бъде определена за тока, въпреки таксите и глобите, които сега ще платят, не е късно. Хубаво е да се ориентират. Нека да посетят на страницата на КЕВР, която е платформата за смяна на доставчик на ток. Просто като потърсят в Google ще излезе. Това е едно хубаво начално място да видят целият списък с всички търговци в България и да се опитат да си намерят подходящата за тях сделка. Как седи ситуацията с битовите абонати и какво бихте отговорили на страховете на някои хора, така артикулирани и в общественото пространство, че либерализацията, премахването на регулацията на цената на електричество ще доведе до покачване на сметките за битовите абонати? Това, свободния пазар никога не води до покачване на сметките. Свободния пазар навсякъде по света води до повишена конкуренция и сваляне на цените. Знаете, че ние са малко особен случай в България, нали? Когато... Тази цена, която преди малко гледахме на екрана ви, е унаглеждаване на какво се случва, когато няма свободен пазар. Когато имаме практически монополно положение при производството, защото около 80% от енергията в България се произвежда от БЕХ, т.е. от един производител. Когато голяма част от енергията все още не е пусната да е на свободния пазар, а има част, която е заделена за регулиран пазар и част, която е заделена за свободен пазар. И когато сме направили половинчато свързаността ни с съседните държави, тогава изведнъж се създават изкуствени недостици и стигаме до това нещо. И най-накрая всички ние плащаме сметката. Либерализацията е хубаво нещо. Ако цялата енергия се освободи и всички могат по пазарен принцип да си купуват електроенергията за всичките нужди, има доста сложни механизми, които са за доставчици, последна инстанция и всякакви регулирани пазари и подобни неща. Ако тези енергии бъдат освободени по пазарен принцип, тогава ние със сигурност ще видим и една доста по-ниска и доста по-приятна за всички ни цена на борсата. Домашните потребители, опасно е за тях, че ще се случи най-вероятно същото това, което се случи с малките фирми в момента. Голяма част от малките фирми изобщо не разбраха, че на 1 юли, нали, т.е. крайният срок за тях беше още миналата година, октомври месец, но сега на 1 юли де-факто падна мандалото. Това вероятно ще се случи и с домашните потребители. Този процес на либерализация ние трябва да го завършим. Изисква се функциониращ парламент, за да се гласуват малко закони. И вероятно следващата година, т.е. следващия юли, ще има същия такъв крайен срок за домашните потребители. Тоест, за сега те не трябва да правят нищо. Нека... Но надявам се следващото правителство да не прокарва тази реформа така тихо мълком, а да стане ясно за всички, че трябва да направят нещо, за да си сменят доставчика на ток, а не някои хора отново да бъдат като крепостни сели на конкретни търговци. Между другото, правителството на ГЕРБ имаше комуникационни провали не само при либерализация на електронния пазар, така беше и при ваксините, и при влизането в еврозоната. Това очевидно беше манталитет на поведение. Сега, при тези тежки проблеми в енергетиката, които описвате, господин Минчев, обаче прави впечатление, че за разлика от други сектори, финанси, бюджет, разни други сектори,
под ръководство на служебното правителство, в енергетиката е тихо и спокойно. Няма някакви артикулирани публични скандали и разкрития, откакто служебният кабинет е на власт, въпреки че преди това много се говореше и се споменаваше Балкански поток, БЕХ, Булгартрансгаз, ЕСО и какви ли не разправи скандали. Там е спокойно. Изобщо не е спокойно. Това е по-скоро един небивал страх в момента и снишаване и надеждата някакси нещата да се отложат. Това не е възможно. Бомбите в енергетиката са, в момента са огромни. Като се започне през известните скандали, като Турски поток и супер тежката задлъжнялост в момента на Булгартрансгаз заради това нещо, се мине през това, че в момента има един невероятен скандал за че същата схема, каквато беше приложена с автомагистралите, е приложена сега в ЕСО за едни половин милиард лева, които да бъдат практически спечелени от една единствена фирма. Вие представяте ли си, нали, бей така някой да ви подари, буквално да ви подари половин милиард лева? Би било добре, да. Не си го представя, но би било добре. Без държавна поръчка, без нищо. Освен това, финансовото състояние на ТЕЦ Маризон с Исток 2 е не знам, не ми се иска да използвам апокалиптични думи, но нещо такова, нали, трябва да се знаете използва. Обаче, че това е много тежък проблем, защото там работят много хора и той неизбежно става и политически. Той е политически. Същевременно цяла Европа в момента е в етапа на преход към зелена икономика. Нали, това е и с плана за възстановяване един от основните цели, които се поставят. Българската енергетика обаче има една много особена структура. В центъра седи един БЕХ, който покрива загубите на разни други структури. До кога ще успеем да функционираме така, господин Минчев? И няма ли в един момент, като в парен котел, да гръмне в резултат на налягането цялата система? За всички, които не са достатъчно запознати с как функционира българската енергетика, български енергиен холдинг, тъй нареченото дружество БЕХ, е всъщност компанията майка и собственост на абсолютно всички дружества в енергетиката. Тоест, те не са съвсем отделни, а всичко е концентрирано в едно общо дружество. И това, което казвате, е вярно. БЕХ от години се занимава с прехвърляне от единия джоб в другия и прехвърля пари от малко по-здрави дружества, като да кажем АЕЦ-а, и ги прехвърля в малко по-болни дружества, като ТЕЦ Марица Изток 2. Но проблема е един и той е фундаментален. Целият преход към зелени енергии трябваше да започне и да върви плавно от 2013 година. От тогава до сега правителството на ГЕРБ и госпожа Теменужка Петкова, бивши министър на енергетиката, правиха всичко възможно да торпилират всякакви промени и реформи в енергетиката години наред, въпреки пазарния натиск, защото ВЕИ-та се произвеждат от много години и всячески бяха заклеймявани като най-лошото нещо в България, а сега изведнъж изпаднахме в ситуация, в която енергията от въглища е безумно скъпа, а най-ефтината енергия е тази от ВЕИ-тата. И нищо не може да се конкурира чисто икономически в момента с тях. И България изпусна целият този период да се направят инвестиции, като например самата БЕХ трябваше да инвестира самата тя в зелени енергии. Вместо това, така доколкото знам, от 10 години изпълнителният директор на ТЕЦ Марица Изток 2 е един и същи човек, и се правят какви ли не договори за обслужване, ремонт и доставка на части, преноси, какво ли не, допълнителни такива към целия комплекс. А пък нищо не беше направено за реформиране, де-факто на самия начин на производство. И сега в момента изпаднахме в една такава толкова тежка ситуация, в която вече да няма време, всичко да е гръмнало и правителството само да подбутва нещата за няколко месеца, така че следващото правителство да поеме бомбата и политическата отговорност за това, което де-факто вече е било направено от други.
Като казахте, няма време и времето за нашия разговор изтече. Моля ви лаконично за финал. Закъснели сме, но всичко ли е безвъзвратно загубено? Може ли да се направи нещо положително? Едно изречение. Не, напротив, има все още време. Има начини, чисто българската енергетика, дори и без еврофондове да се оправиме, достатъчно пари в енергетиката има. Ако се либерализира пазара и ако се премахнат само някои текстове, буквално в някои закони и се въведе наистина свободен пазар, това би трябвало да ни е достатъчно, включително да си спасиме Марица Истошки комплекс и хората, които работят вътре. Благодаря ви, че гостувахте в запазената марка. Виктор Минчев, който ни обясни, че неколкократното поскъпване на тока на едро ще доведе съответно и до поскъпване на сметките на всеки потребител. Тази седмица служебното правителство анонсира нов кръг мерки за подкрепа на правителството. Лесни кредити за бизнеса, иска се само финансова история, като държавата поема основната тежест от риска, а за банките остават 20% от опасността, съответно задължението да не бъде погасено. С анализ на този подход сега в студиото икономистът Румен Галабинов. Добър ден, добър вечер, господин Галабинов. А преди да чуем коментара ви за обявените от кабинета мерки, моля да изчистим един казус, който е свързан лично и персонално с вас. С мен се свърза зрител на предаването, който твърди, че вие сте имали участие в управлението на едно дружество, което е ставало нееднократно обект на сериозни разследвания относно измами на свои клиенти. Става въпрос за Alternative Financial, на което вие, видно от търговския регистър, който ще видим след малко извлечение от търговския регистър, сте бил управител няколко месеца през 2019 година. Така с любопитство ще ви помоля да чуя вашия коментар и вашето обяснение по тези факти. Ами, съжалявам, но нямам общо с този случай, защото нито съм бил в това дружество, нито съм подписвал договори, нито съм поемал някакви ангажименти. А защо фигурирате с търговския регистър? Ами, това беше една възможност да участвам в това дружество, но то така и не се осъществи. Още дето беше за някакво кратко време и бях заличен. От март до юни 2019 година. Съжалявам, но в случая по-добре да се провери хората, които са оформили документите, кои са поемали, нали, съответно ангажимент по тия договори с тях. Ами да помоля колегите да върнат първия кадър, който показахме преди малко, за да видим, че мисля, че беше така Иван Росенов. Кой е фигурира тук в договора? Познавате ли това лице? Не, нямам представа. Добре, благодаря ви за това пояснение. Нека сега да се вземем с това, за което съм ви поканил. Коментар на обявеното от финансовия, от икономически министър, така малко по-различен подход в подпомагане на бизнеса. Ще проработи ли това господин Галабинов, при положение, че банките в България така или иначе са пълни с кеш, пари има колкото поискаш. Според вас ще направи ли възможно тази мярка, тези пари да стигнат до бизнеса, особено до закъсали от пандемията бизнес? Значи, това е една нова схема, която е гаранционна схема. България, държавата, дава гаранция в размер на 2 милиарда и половина лева. В рамките на тези 2 милиарда и половина лева съответно ще се финансират или ще има възможност да се финансират през търговски банки фирми на 50% покриване на риска с държавна гаранция и самоосигуряващите се лица на 80%. Тоест в единия случай банката и държавата си поделят риска по-равно, в другия банката държи само 20% от риска, 80% е от гаранционната схема. За самоосигуряващите се лица това е, ми се струва, голяма помощ, защото досега точно самоосигуряващите се лица имаха по-ограничен достъп до каквито и да е подпомагания, съпътстващи кризата. Сега, това, което се очаква, е да има интерес в самите търговски банки от тази схема, те да започнат да набират клиенти, съответно, които да кандидатстват. Търговските банки, както казахте, имат ресурс в момента, имат пари, защото общо в банковата система се оценява някъде на почти 70 милиарда спестявания лева да има. Но повечето от тези пари не се включват в икономическия оборот, защото беше криза, банките в общи линии са също доста предпазливи да кредитират. Самите клиенти нямат голямо желание да поемат в момента предприемачески риск, защото не знаят доколко устойчива е сегашната ситуация. Да, пандемията се поуспокои, но може и да се завърне пак на есен. Нали? Тоест, в този смисъл, това е добра схема.
тя е, пак казвам, не с директно подпомагане и плащане от държавата, защото има ограничения в бюджета в момента. Това е поемане един такъв, как да кажа, задбалансов ангажимент от страна на държавата. Нали? Тази гаранция, тя се отчита като задбалансов такъв елемент, нали, от бюджета и съответно в следващите периоди вече трябва да се види следващо правителство, управление на държавата и така нататък, дали ще разширява тази схема или по-скоро ще я остави във вида, в който е сега. Разбира се, първо трябва да има правителство, нали, да видим какво ще се случи на предстоящите избори на 11 юли. Сега така като интересен штрих, интересен детайл беше посочено от двамата министри, че това е мярка, която би следвало особено да помогне фирмите в туризма. Виждате ли някаква логика в това допускане? Еми да, има логика, защото сега се открива туристическия сезон. Надяваме се, че вече ще се нормализират и полетите, и чартърни, и други редовни, на които разчитат много нашите туроператори и хотелиери. Другото, което е по мярката 60 на 40, тя остава без изменения, така както беше и преди, включително и в туризма, с тези нюанси там 80 на 20, 70 на 30, в зависимост от вида на дейност. И сега ме се струва, че да, възможно е доста малки фирми, малки средни фирми да се възползват и от тази новата гаранционна държавна схема с 2,5 милиарда държавна гаранция кредити. Възможно е също да се възползват и от някои други възможности. Иначе тук сме също програмата Шуър, която подписахме за нисколихвения заем. Парите по нея също не са свършили, даже не са и много още употребени. Нали, те са един добър резерв. Господин Гълбинов, тъй като времето наистина неумолимо ни притиска, само да ви помоля за едно изречение, финален коментар. Фатално ли ще бъде, ако след изборите 11 юли не се състави правителство и ние отидем на трето гласуване тази година? От гледна точка на бюджета, бюджета ще е поистанял, да кажем, и ще трябва да се вземат някои мерки от Народното събрание. Може да е по предложение и на служебното правителство, но от Народното събрание да се гласува при една актуализация на бюджет. Да, то даже днеска се чу, че вече има подготвено такова предложение. Да. Но... Има и друга, още една възможност, тя е да се вземе външен заем в рамките на 2,3 милиарда евро, като еврооблигация, която да емитира България. Добре, благодаря ви, че бяхте гост на Запазната марка. Румен Гълбинов, това беше последното издание за този месец. Ще се видим отново на 1 юли, в началото на следващия месец. Ваш Марио Гаврилов.